на Господа. Днеска темата отново ще бъде такава връзка с Рождеството Христово, но по-скоро има един въпрос. Какво правим с веста за Рождеството Христово или веста? Цяла дума Исус преди 1000 години. Това е описано тук как се случва. Въпросът е сега, ние като християни, като вярващи хора, които вярват в Христос, какво правим с тази вест? Защото много хора, знаете, много хора, християнството е нещо, което е свързано с отделни празници, примерно Великден, Рождество Христово и други празници. И мисля, че това е християнство. Пазването на определени дни, определени ритуали, традиции, но въпросът е, че Исус Христос, великият Бог, създадел небето и земята, рождената земя. И въпросът е, не знаем за какво дойде, той добре знае, че грехове, добре знае, че грехове. Въпросът е ние, които сме чули тази благовест, какво правим с нея? Понякога нещо има възможност да задържиш в себе си, да виж само полза само от тебе. Но реално това благовестие, което дойде към нас, това е всички хора. И както тогава хора ще проповядваше, след него ходиха учениците, апостолите, после църквата, така и днес църквата в това последно време трябва да продължава тази благовест, да я разпространява. Нека да вземем отново накратко на тази история, да я прочита само, да спомним какво беше. Лука втора глава казва така. По нея не излезе заповед от Кесаря Августа да защити цялата вселена. И това беше първото съобщение, откакто и Корини управлява Сирия. Всички отиваха да се съобщат всеки в свой град. И той отиде Йосиф от Галилея, в град Назарет, в Идея, дойде град, който се нарича Витлеем, понеже той беше от дома на рода Давидов. За да с Мария, която беше изгодена за него и не празна. И когато бяха там, навършиха с дните и да роди. И роди прародния си син, пои го и положи го в една яста, защото нямаше място за тях в гостилницата. Тук и нещо трябва да следващия. Все нормално е, да приемат от Бога време, църди плода. И въпросът е, че той има и духовен смисъл тук, че нямаше така място в тях за гостилницата. И днес трябва да кажа, че за Исус Христос в много сърца няма място. Знаете ли, единствено Исус може да бъде прият с вяра в Бога, с сърцето си, от Бога, ще потърсите и ще намерите, когато търсите цяло сърце. Но когато сърцето ти е изпълнено с така много грижи, неща в този свят, като няма място, празно място за Господа. И много хора пропускат тая благовест. И за тях Рождество Христово е само един празник, определение. Ястия, семейен празник, нещо, което минава, заминава и толкова. Но въпросът е, никой се парира Господа, трябва да се знае, че той като направи Бог за нас, наистина това е едно велико чудно спасение. Защото ако не беше дошъл Христос, никой от нас няма да има днеска надежда за спасение за небето. И когато Исус, когато учениците идваха при него и казаха: Господи, в Твоите име безсредства се покоряват, болни се изцеляват, то които се покоряват, той каза: не се радите тези неща, радите, че имената е записано в небесата. Така не, че християнът трябва да има твърда убеденост, че името му е записано от Бога в небето. И сега, нека погледнем тази вест, какво направиха хората, които бяха свидетели за това нещо. И Словото Божие казва, че самото име на Христос имаше една ясна цел. Той дойде, за да умре на кръста на Голгота. И той е писано на Йоан 13 така, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който е рожден, но да има вечен живот. И сега дома Исус дойде, се роди чрез яста, да умре на кръст, помага така, за накратко върху цялото служение на Христос. А обаче, сега, нека да погледнем какво случи сега, кои бяха първите свидетели на това рождение на Христос и какво направиха те от там. Ще кажа защо. И днес много хора примерно виждат, чуват за Христос, гледат определени филми, някой казва благата вест, но това остава до там до някъде и качи по-навътре, човек не допуска тази вест. И за жалост, Словото Божие казва, че дявол е закрил сърцата на много хора, закрил сърцата да не могат да разберат истината. И това е нещо страшно. И трябва само наистина, имаме толкова хора около нас, които не познават Бога. И причината не е толкова, че благата вест няма сила, причината е, че дявол се умела да закорява сърцата на хората. И трябва само наистина Бог да я докосне, Бог да я разтърси, да може тази блага вест да направи проби в техния живот. И какво става сега? Виждаме, че Исус вече е роден и положим в яста. И на същото място имаше овчари, които живееха на полето и пазиха нощна стража около стадата си. Сега, и после казва така: и ангел от Господа застана пред тях и Господната слава ги осия. Те се оплашиха много, но ангелът им рече: не бойте се, защото ето благовестите ми голяма радост,
която ще бъде на всички човеци. Виждам, че тази работа, за която говори ангел, те е на всички човеци. Не само за един народ, не само за една общност, в момента бяха вчера тук, а това е благовест за всички човеци. Не е пазо, когато Исус отиде на земя, каза така: идете по целия свят, проповядайте благовестието. И да си това е действие, трябва да продължава и днес в църквата, от християните. Да говорим на хората, да споделим благата вест, защото Словото Божие казва, че Исус умря за всички хора. И всеки един, който прежде Господь човек спасен. Сега, когато стана, виждаме, че овчарите пазеха нощна стража. Представете си, ето няколко овчара там, които работят, пазят стража около овцете, и също има идва ангел, нещо, което всички са изненадани. Светлина, и не само светлина, но им говори. И може да представите си какво се случва. И нещо, което е много важно, каза, голяма радост на всички човеци. Значи, виждаме, че когато се говори за спасение, тук не се говори само за една група хора. Едва не избрани или неизбрани. Сега, защото има такива учения, които казват, ако не са от избраните, може да кажем, няма което спаси. Не е така. Бог е избрал човека спасение. Но въпросът е човек, кой избира. Сега Словото Божие казва така: това е добро и благоприятно пред Бога, нашия Спасител, който иска да спаси всички човеци. Бог иска да спаси всички човеци. И да усилим да познава на истината, защото има един Бог и никой да трябва между Бога и човеците. Човек ще се остане. Пътят към Бога е само чрез Христос. Много религии, много ритуали, много традиции, много, виждаме колко много неща имаме учения в този свят сега. Мисля, че над милион религии има в момента света. Над милион религии. На фона на тези милион религии има само един път. Се казва: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда пред Отца, освен чрез мен. В ден 17 апостол Павел, бидейки пред Ареопага, тогава те вярваха много богове. Ден 17 глава. И тогава той каза така: виждам, че си много набожни, но аз ще говоря на непознатия Бог и мечената бяла. И той му обясни Бог като създател, като творец, създат и им даде накрая Божия призив. Каза в Деяния 17 каза така: Деяния 17:30. Бог проче, без да държи бележка за времето на вашето невежество, заповядва на всичко на всеки се покаят. Виждам, че Бог иска хората да благословят до Него, се покаят и наистина да получат този вечен живот. И тук се казва: днес ви се роди Спасител. Значи, ако вижте, много се казва, ако ще че спасение, наверно, че не може да е Христос. Но това е единствен начин. И сега те може да кажат: добре, ангел хубаво говори, ама как ще разберем, че това, което говори ангел, е истина? И тук им казва така, тук им напомня: днес се роди Давидовия град Спасител, който е Христос. Не е просто град, Давидовия град. Още Михея има пророчество от Битлеем, най-малкият Давидов град. Оттам ще дойде един, който е от вечността. И сега, и казва така: и това ще бъде знакът, ще намерите младенец, повит и сложен в пияста. И внезапно, заедно с ангела се намери множество небесни воинство, които хваляха Бога, казвайки: слава на Бога в висините, на земята мир между човеците, които е Неговото благоволение. Представете си коя е еуфория. Тези хора може ежедневно там се занимаваха с овцете, пасяха ги, може би си говориха и в един миг станеш необикновено. Дойде ангел от небето, пред небесното воинство и в един цялата поляна може да се освети от това, което наистина Бог направи. И сега въпрос е: тези хора как реагираха? Самата вижте, нещо, което имаше знак, имаше потвърждение, че една дума, че всичко това е наистина по Бога. И какво направиха тези хора сега? Слава на Бога във висините и на земята между народите и между човеците, в които е Неговото благоволение. Щом ангелите се отидаха от тях, от небето, на небето, овчарите си рекоха и на друг че ангелите са дойдоха от небето, възвестиха и се върнаха долу небето. Това е много важно. И овчарите останаха самички на полето. И сега какво казаха сега? Те може да кажат, че какво стана сега? Кой чу? Напротив, те самата вест ги сплоти в едно. И те какво правиха сега? Щом ангелите се отидаха, овчарите си рекоха един на друг: нека отидем тогава Битлеем и нека видим. Това е много важно. Нека отидем и нека видим. Сега, самата блага вест, добрата вест, правеше овчарите едно. Сега дума, всеки разногласие, които може да се имали там на полето, ако мога да кажа така. Може би не всички са били приятели, но въпросът е, че самата блага вест прави хората да бъдат станат едно. И зато Словото Божие каза: приемайте се един друг, както Бог Христа приема вас. Пример 15. Така че, тук не виждаме някаква конфронтация между овчарите. Те казаха: дай заедно да отидем и да видим. И днес има много хора, които чуват добрата вест, но остават до там.
И ако като кажеш на църква или да кажеш някакъв по-нататък на общение, те се спират да общуват, спират вече казват, ми стига да знам толкова и това не ти ми стига. И имат едно погрешна представа за християнство като цяло. И мисля, че достатъчно само да се чул, достатъчно само да виж, че вярваш и това стига. Обаче, когато идваш при Бога, трябва да имаш като следствие, трябва да вярваш, трябва да се покаеш и трябва да последваш. Защото Божие се каза, който отстои до край, ще има изпитание, ще има отстояние. Евреи 11 казва така, а без вяра не е възможно човек да угоди на Бога. Защото всеки, който е при Бога, трябва вяра, че е Бог и че Бог възнаграждава тия, които го търсят. Сега, разбира се, винаги, когато говорим за спасението, винаги духовното и физическото са в контраст. Някои хора се казват, искам да видя да пипна сега, как беше това. Докато ние няма повярваме дали. Хора искат да виждат със своите физически очи и тогава да вярват. Обаче при Бога първо е вярата. Помните Марта и Мария, когато Лазар беше в гроба, тогава те го укоряха, каза, Господи, ако ти беше тук сега, когато Лазар няма да бъде там. И тогава Исус каза на Мария и Марта, ако повярваш, ще видиш Божията слава. И тогава отвориха капака и Лазар излезе навън. Вярата е при всичко останало. Има хората, които казват, първо нека Бог да направи нещо, тогава ще вярвам. Ама там Бог не работи така. И много важно да разберем, че този свят, този свят е временно и той е за този свят. Матей 16 ще казва така, какво ще се ползвам, ако спечелиш богатството на тази земя, а загубиш живота си? Какво ще да взема душата си? Това е много важно. Просто аз съм казал много пъти и пак казвам. Скоро разговарях с една жена, която не вярваща и казах, погледни сега. Всички хора ще на един път. Това е живота на човек. Това е пътя. Сега, кой е беден? Кой е богат? Кой пада? Кой става? По този път. Краят е там. И ако човек върви по този път, никога се пита, кой ще прави, когато си там, жалко за него живот. И така ще отиде безславно. Но той човек преминава през тази земя, тя запита. Къде пътувам? На къде е краят му? В притчи ще казва така, ще има път, който се вижда прав, почти човека, но краят му е път към смърт. А краят е път към смърт, тогава промени пътя, промени посоката, промени дестинацията. Знаеш, че има изкорен път. Ще Филипени апостол Павел казва така. Още ще считам като загуба, да е това превъзходно нещо, познаването на моя Господ Христос. Защото аз става постава, че който е в света, от това става постава, който е в Христос. Като всичко друго, което го имам, не искам, не мога ползва нещо. Заради каквото изгубих всичко, и ще всичко се измет, само Христа да придобие. Сега дума, готов съм да се живот нищо, всичко това, което имам в този свят, но само Христос да бъде в моя живот. И това е наистина, това е осъзнаване, реално това, което Бог дава на хората и наистина подарък. Сега, какво правих тези овчари, виж сега? Тези овчари можеха да се проживат, да се пасят овцете, но те какво правиха? Те се покориха. Това говори за покорството. И сега, когато човек дойде при Бога, когато за Бога, покорството е много важно да видим. Ако няма покорство, ако има бунт, гордост, как да кажем, човек се остава там, където е било в своето естество. Тези хора се покориха на Бога. И какво правиха се? Виж сега, Словото прави така. И дойдоха бързо и намериха Мария, Йосифа, младенеца, лежащ в яслата. И като видяха, разказаха им какво им бе известно за това детенце. Всички, които чуха, се оплашиха от това, което овчарите им казаха. А Мария спазваше всички думи, размишляваше в цялото сърце си. И овчарите се върнаха, славящи и хвалящи Бога, всичко, което бяха чули и видели, през както беше казано. Виждаме, че самата вест беше твърде добра, а овчарите бяха едва най-добрата, най-добри хора, които могат да донесат тази вест. Но самата вест беше сама по себе си много силна и винаги всички бяха променени. И тези, които носиха вестта, и тези, които чуха вестта. И дойдоха и намериха. Искам да кажа, когато човек потърси Бога, Бог не се крие. Значи, ако на тази земя можем да търсим много неща и никога да не постигнем. Човек си има мечти в този свят. Но не всяка мечта е така, мога да кажа, достига човешки сили. Но Бог може да намери и Писание 55 казва така, Исаия 55:6. Търсете Господа, докато може да намерите, призовавайте го, докато е близо. Това е много важно. Знаем, че ако търсим Господа, той непременно той ще се открие. Ще разберем се. Матей 11 глава, това е призива на Господа, който продължава да бъде същия днес. Той каза така, дойдете при мен всички вие, които се оттрудни, обременяващи успокоение, и ще имате спокойствие и мир на душите си. Вижте, ние пазва каза, какво ще намерим? Не богатство, не охолство, не лукс.
Казва, спокойствие и мир. Ще имаш едното е материалното, тук въобще не се казва нещо. Говори се за това, че намериш спокойствие и мир на душата си. Това е целта. Когато човек казва спокойствие и мир, другите работи те не приемат, Бог ще се даде. Но когато върнем целта, искат да си материалните неща, да оставим друго назад, Бог, ако мога да се стигне духовни неща, вече се обърка самия път, ако мога да се почне да бърка. В Йоанна 6:37 Словото Божие така, и който да е при мен, никак няма да го върна. Виждаме какво става. При Бога всеки човек може да е при себе какъвто е, без да поставя никакви условия. Ще кажа, защо има съмнение в живота си, когато говоря на хора и ла при Бога и така, хвали. Аз имам тези изправят греховете си, това църква не е за мен. Аз съм грешен човек. Но към сега, точно че си грешен човек, точно църква е място за тебе. Когато човек се вижда себе си прекалено самодоволен, се е праведен поради делата, които върши, поради това, че е добър човек, има семейство, деца, работи, гледа, всичко върши добро. И едва не аргументи са негови добри дела. В Писание казва, вашите добри дела са като мръсът ви поради мене. Така че човек, когато се вижда себе си грешен, той осъзнава, че се нуждае от Спасител. И тогава нещата се променят. Амос 5 казва така, потърсете Господа и ще живеете. А в Еремия 23 казва така, и ще ме потърсите и ще намерите тогава, когато не потърсите цялото сърце. Сега, те разказаха това, което бяха видели и чули. Не украсяваха нищо. Ще кажа, защото днеска сега има наистина в стремение си да пълним църкви с вярващи, сме готови да правим какви ли не шоута и сценки, само едва не хора да бъдат докоснати, да бъдат привлечени. Вижте сега. Исус хора ще проповядваше това слово. Това слово, което вярва, което вярва, не вярва. Така че не виждам кой трябва да се промени ситуацията. Трябва да говорим точно истината и това слово е това, което може да спи човека. Не другото, не шоуто. И това е много важно. Сега, те какво направиха? Те ни промениха благата вест. В Коринтите 1:17 казва така, словото на кръста е безумие за тези, които погибат, а е Божия сила за спасение тези, които вярват. Искам да кажа, че когато промениш благата вест, промениш и курса на живота на вечера. Защото понякога обещаваш ела при Господа, няма да имаш проблеми, ще той промениш ще бъдат разрешени и човек е да при Бога, ама ако става проблеми, става два пъти по-големи. И той каза, чакай си, аз не дойдох при Бога, що имам проблеми. И когато благата е си започена, и понякога хората и те се изпачават в този разбен за Бога. След тук се казва така, вижте, апостол Павел пише към галатяните и то с укор казва така, чуйте как ви оставате онзи, който е призовава чрез Христовата благодат. И така скоро преминавате към друго благовестие, което не е друго благовестие, но е делно неколцина, които ви смущават и искат да извършат Богословото. Винаги ще има такива, които ще изпачават, които ще изпачават Христовото благовестие. Но ако сами ние или ангел от небето ви проповяда друго благовестие, освен това, което ви проповядахме, нека бъде проклет. Колко силно това нещо. Както и сега казахме, така и пак казвам, ако някой ви проповяда друго благовестие, освен това, което се приехте, нека бъде проклет. Защото на човек си искам да гони час сега или на Бога. Ако не търсете някой да одобрява вашето проповядане или това, което говорите. Вие говорите истината, а този, който ще вярва, не се ще вярва. Този, който не приема благата, няма да я приеме. И сега казвам така, защото на човеци искам да вършам на Бога. Или искам да вършам на човеци. Ако бях върнал на човеци, ще аз съм Христос тогава. Ще изяснявам, че проповядането от мен благовестие не е човешко. Понеже аз нито от човека приех, не съм го научил от човека, но ще сменят Христа Исуса. Слава да бъде на Господа. Така. И какво става, че когато те казаха това, което са преживели тези наши приятели, овчарите, че се удивиха. Как може ангел да седи да говори небесно воинство? Те не става всеки ден така. Обаче те бяха убедителни това, което говориха. И тези, които носиха, защо бяха очудени тези хора сега? Защото бърка си се удивиха. Що? Първо, самата вест беше много добра. Второ, тези хора, които носиха веста, не бяха в много добра форма. Бяха овчени просто. Но Словото Божие каже, че с нас говори като християни. Не трябва да търсим едва не да сме много благоуспели или да сме стигнали до някакъв наше финансово състояние и чак тогава кажем, че аз съм вече успял, мога да говоря чрез на хората за Христос. Не. Рибарите бяха неграмотни науки рибари. Проповядаха Словото Божие. Така че такова Словото Божие, знаем, че спасението не зависи от тебе, не от твоите думи, зависи от Бога. И ако не сме проводници на Божията благодат, Бог ще даде думички, с които да говориш на хората, ще бъде следва, така че този човек да чуе благата вест и да повярва. И казва така, а всичко от Бога, всичко е от Бога, всичко. И този, който говори, и този, който слуша, и който приема. И казва така, който ни примири със себе си, че се Христа
и даде на нас да служим за примирение. Даде на нас да служим за примирение. Че Бог Христа примиряше света със себе си, като не миняше човек с прегрешенията им, и че е повели на нас посланието примирението. И тъй от Христос стана сме посланици, че Бог чрез нас умолява, молим от пет страна, Христос стана примирение с Бога. Молим, защото, вижте, знаете, Бог знае какво е приготвил за верващите, знае какво е приготвил за ада, за дявола. И видят така, че Бог нарочно разтегля ремената, да може повече хора да се спасят. И жалко е хората на тази земя, преминавайки и никога не се запитат, ами чакай, къде потъме сега, на къде отиваме? Ако това, което говорят тези хора, ако това е верно, какво става с нас? И това е много нещо в Коринтяни, първа глава, 27 си казва така, точно. Но Бог избра глупите неща на света, да постави мъдрите. Също избра Бог немощни неща на света, да постави силните. И ако не ето, така бяхме те неовчари, после и рибари по-нататък. Така че и повечето от апостолите бяха не грамотни хора, рибари бяха. Но за Бог няма значение кой е. Говорим успял или не успял този свят. За Бог е важно хора да бъдат верни на Господа, да имат наистина сърцата си вяра, за да му служат. А всичко това, което става, наистина става чрез Святия Дух. В ден 8 казва така, и ще приемете този дар Святия Дух и ще можете да бъдете свидетели за мен, казва свидетели. Значи свидетел е този, който е видял нещо и който е изпратил от някого да върши някакво дело. И апостолите бяха точно такива свидетели. Те бяха с Христос, чуваха Христос, видяха го и проповядаха това, което наистина и се повери. И днес църквата на освената на вяра в Словото Божие проповяда това, което е бил направил Христос, това, което е оставил Бог за нас, наистина да говорим на хората. И нещо, което е важно, че вестта не беше променена, но вестта промени овчарите. Искам да кажа, че благата вест не тя се променя, но самата блага вест има сила да променя. Това е, което е важно. Сега, рибарите бяха първите, при които отиде Христос. Обаче, в Словото Божие каже, че това не пречеше на хората, които учуха от тях, да повярват в Господа да положат. Така че, гледайте себе си. Чувал съм много хора, които казват, аз не мога да приказвам, аз не знам как да говоря. Виж, рибарите бяха, не напразно ми каза, неоки, не грамотни хора, там в Диан, че така каза за тях. Но не е въпросът колко си грамотен, въпросът е колко си верен в Бога. И тук Словото Божие казва така, Тит 2.11 казва така, защото себе Божията благодат спаси на всички човеци. Тук под Божията благодат имам преди точно с Христос. И Словото Божие казва за всички човеци. Сега някой ще каже, добре, преди хората как спасяват така, че закона или как става сега? Сега закона беше дан чрез Моисей да изяви греха. Закона показваше реално състоянието на хората. Са грешни, че имат нужда от спасение, а обаче закон не може да спаси никого. Словото Божие казва, нито една човешка не може да се подляска за закона. Закона само изобличава греха. Обаче Словото Божие казва, че когато Христос дойде, той дойде, прегърна хората и каза, аз знам, че грешници. Аз ще бъда с вас, вашите грехове. Приемете ме и живейте. И казва така, защото ние всички приехме от неговата пълнота и благодат върху благодат. Поне законът бе даден чрез Моисей, а благодатта и истината дойдох чрез Христа. И сега дума, чрез закона Бог изяви греха, а чрез Христос реши проблема с греха. И сега, добрата вест, тогава ще добра вест, че дойде Христос, не се роди. Сега добрата вест е, че Христос умря и възкъсна и се върна обратно в небето. И сега в Римляна 16 Божие казва така, не се срамувам от Благодатта Христова, който е Божия сила спасение всеки, който вярва. Поне не посредническа. Виждаме, че апостол пока не се срамувам от това благодатие. Това е истината. И в Лука 19:10, когато Исус Христос беше дома Захей, когато Захей повярва в него, и тогава казва така, човешкият син дойде да потърси да си погиналото. А че си му кажа, че в тази графа погиналото е със целия свят. Всеки един човек, без значение колко успял в този свят, без значение какво е неговото интелектуално състояние. Всеки човек е в това състояние. Но когато човек приеме Христос, вече става друга група. И в Словото Божие, че хората не се разделят на бедни, богати, умни, не толкова умни. А Словото Божие каза има вярващи и невярващи, благочестиви и нечестиви, правилни и неправилни. И въпросът е избора става на основа човек какво избира сам на себе си. И аз семейство Словото Божие каза така, а това е вечен живот, да познае тебе, единият истинен Бог и същата, който си изпратил. Добрата вест е именно, че Христос дойде, умре, възкъсна. И сега, чрез неговата жертва, се решава един въпрос, който
касае целия свят. В Словото Божие, когато Адам и Ева се грешиха, Словото Божие казва, че грехът, че създам, премина всички човеци. И това е много важно. Сега някой ще каже, добре, аз съм минал, че Адам е сгрешил. Ама ти си минал, идваш от неговото родословие. И казва така, че си човек, грехът не е света, че греха смъртта и по този начин смъртта между човеци, понеже се грешиха. Значи всички хора са грешни. В Римляните 20 казва така, понеже се грешиха и никой не заслужава да се прослави пред Бога. Тогава къде е отговора? Отговорът има на Христос. И после казва така, и тъй както чрез едно прегрешение дойде осъден всички човеци, така е, че едно праведно дело дойде на всички човеци оправданието, което докарва живота. Защото както че се почнат на едният човек стана грешен мнозината, така че почнат на едния, веднъж ще станат праведни. Виждам, че чрез Христос, наистина, всеки един човек има възможност да получи спасение, да получи вечен живот. Но въпросът е, това наистина това, което го направиха те общарите, които бяха там. Те чуха благата вест и продължиха напред да говорят на хората за това, което се бяха видели и чули. И това е днес кръвата на църквата цяло. Това, което сме чули, това, което сме видели, това, което знаем за Христос, да го разпространяваме, да го заданем в себе си. Представете си, ако тези учари, след цялата еуфория, там дойде ангел от небето, видяха това небесно воинство и видим, че всичко отидаха. А ако те бяха останали там, казват, добре, не сме съгласен с това, но продължаваме с нашата работа. Тогава тази благовест нямаше да достигне до средите хора. Значи Бог винаги идва при хората, целта му е това, което дава като информация, като вест, да бъде разпространена нататък. Така че всеки от нас има това служение от Господа да говори благата вест и да достига до нестигнатите. Нека Бог да благослови. Нека се помните.